Сменят местата тези, които обичат книги. Добре, да се сменят местата всички, които имат по-малък брат или сестра. Трябва да уча. Трябва да уча. С удоволствие. Не е удоволствие. Трябва да уча. Е работа като с числа. Тоест просто си излизам и мога да ги правим, но основата е тази, която сега опитахме. Просто казвам числата. Аз мога да кажа целият ми някакъв вътрешен монолог или конкретен монолог, говорейки просто 57 или 42, 73, 48 и 6. В смисъл, разбирате, в смисъл може да излезе някакво, това е вътрешно, нали, само с числата, т.е. работейки с вътрешна мотивация и от друга страна много ясно какво идеята или за картината, или за усещане, какво искам да предам на публиката или партньора ми в представлението на сцената и така нататък. Да.